Ние не сме били гаджета с него. Аз такива абсурди чух за себе си, че просто вече дори не чета вестници, не чета интернет, нищо не чета. Не си ли го дала ти това интервю, в което разказваш, че са били една година гаджета? Не съм казала, че сме били една година гаджета. Аз споделих, че познавам, нали, не лично познавам и двамата братя, тъй като доста от мутри, или както да ги нареча, ги познава цяла България и нормално да съм чувала и да ги знам, обаче това, че ми е била една година гадже, няма нищо такова. Такова интервю и даже в това интервю бяха написали, че неговата жена се казва така и ти се казваш така и двете жени с едно и също име, леле, мале, какво стана? Да, глупости, изобщо не ми е бил гадже, наистина не ми е бил, това е пълен абсурд. Да, не би след като си дава интервю, той ти е забранил вече да го говориш това нещо. Не е глупо. Ти се обадил по телефона да кажа, ако още едно интервю кажеш, че съм бил твоя гадже, до тука. Спирам ти издръжката. Не е глупости, моля ти се. Наистина не ми е бил гадже, не е категорично. А създаде ли ти някакви проблеми? Ами да, създаде ми много проблеми, тъй като... кой? Ами с приятеля ми, аз съм с него вече 7 месеца сме заедно. И той какво ти вика, кога си ходила с него, нали си с мене? И той, той беше много шокиран. Как така, какво правиш с този човек? Аз наистина викам, моля ти се, да вярваш на тези вестници, изписания и интернет и глупости, защото